Колко пъти ви се е случвало да получавате шокиращо високи сметки за електричество без видима причина? Оглеждате се в дома си и всичко изглежда наред, но цифрите не лъжат. Нещо тайно поглъща енергията и парите ви. Може би е време да погледнем извън очевидното и да разгледам скритите виновници, неефективните уреди. Остарелите или неизправни уреди могат да бъдат истински вампири на енергия, тихо измуквайки електричество и увеличавайки сметките ви, без дори да го осъзнавате. Но как да идентифицираме тези проблемни устройства преди да е станало твърде късно? Отговорът може да се крие в интелигентните системи за домашна автоматизация. Представете си технология, която работи денонощно, наблюдавайки потреблението на енергия на всеки уред във вашия дом. Прекалено много енергия е използвана от вашия хладилник, системата незабавно ще ви предупреди, позволявайки ви да предприемете действия преди малкият проблем да се превърне в голям. Страхотно. Но ползите от тези системи не свършват до тук. Освен, че идентифицират проблемните уреди, те могат да ви предоставят и безценни прозрения за ефективността на вашето оборудване. Представете си месечен отчет, който не само разбива потреблението на енергия, но и ви предлага по-ефективни алтернативи. И така изведнъж замяната на стария хладилник с енергийно ефективен модел се превръща в инвестиция, а не в разход.